SMP и днес искам да кажа, че започвам в нов канал. Така както в стария ми канал започнах първо с AdWords, сега е този клип, ще кача с AdWords. Така нека намерим някакъв хубав мап, например Candy, да речем. Да, този клип ще пробвам да го кача в моя нов канал. Който ще се пише монитор на SMP. Така, това е премиума на един мой приятел, който ще оставя линк в описанието за неговия канал. Има и английски и български, за които и в двата ще го оставя. Така, ще кажа новите неща, които са в този клип, които са по-различни от миналия клип. Така, първото ново нещо е програмата, с която снимам и обработвам. Първо, програмата, с която снимам, се нарича Action, а пък програмата, с която обработвам, се нарича Camtasia Studio 8 или 7 или 8 беше, но ще пробвам да е 8, защото е по-хубава. Така, няма да излиза отпред филмора и ще имам ново специално направено интро от Snipe Shooter, на който също ще оставя в описанието за неговия канал. Играя на версията между 1 и 10. Ще правя по-качествени и по-хубави видеоклипове, отколкото преди това. Обаче искам да видя нещо в Settings, защото на фаст ще го направим. Взеха да активират много хора това и заради това. Заради това така малко да забива, защото те всичките хора пуснаха в момента това и го направиха така. Ето, преселага. Да, това са новите неща като цяло. Снимам с нова програма, обработвам с нова програма и ще играя премиум аккаунт. В смисъл, ще играя в Hypixel, в Mineplex. Може, ако събера 100 сабскрайбъра, 100 или повече някъде, да пусна стрим. На 100 съба точно ще кача ще направя един стрим. Така че нека съберем 100, казвам аз. Да, този скрин между не го слагах, аз ще слагах един приятел. Така, най-важното нещо, което е, трябва да обградим яйцето. Съжалявам, че в миналия ми канал играх с един премиум, сега играх с друг премиум, но имам два, в смисъл. Няма да правя гивъвей на тях, защото са ми на приятели, които ми казаха да не ги давам, в смисъл да не им давам премиума. Да. Готови сме сега с яйцето. Мисля да направя малко храна, като ето тази, например. Сега, след това, там виждам някакъв, който има лук според мен, но аз за всеки случай ще направя една кирка и мисля да отида към някой, например на мид. Ако отида е там на мид, ще отида на някой друг на мапа и ще обера неговите, ще му щупя яйцето и ще го убия като цяло. Някой от него пусна фойерверки. Когато не снимам, не лагва. Да, когато не снимам, не лагвам, но когато снимам, лагва малко. Но чайте да изчекам тук. Само за да взема 5 диаманта, още 2 ми трябва, за да се активирам нашето такова. Още едно. Да ме по-бързо, защото за колко го чакам? 10 секунди. Ето, взехме го, нека оберем и това злато и се прибираме. Взеха да пускат много такова. Като се оборудват, това е и за да става малко. Виж, това е така. Пуснахме си златото, ще пуснем сега и диамантите. Не искам да щупя този път. Защото не искам да идват. В смисъл, сега да се оборудвам айрон и тогава. Някой ме стреля. Всеки луч ме стреля. Майка ти мръсна. О, ес! Фанах късмета, хора, фанах късмета. Така.
Абе, не знам, защо така лагва. В смисъл, то на видеото няма да се вижда, защото на видеото по принцип не лагва. Обаче този има лук, който не е хубаво въобще. Тъй, аз пък мисля да направя това на втори левел. Упс. Така. Ще я малко и ще изчакам моят Diamond генератор да се оправи, в смисъл 10 мисля, че трябваше да го апгрейдна или първо да направя бронь. Не, първо мисля да направя бронь. И мога на цялата тази дупка начин. Игра на версията 1.10 и не съм спряла ауто-джумпа. Имам 2 Diamond, супер. Сега. 3 са вече, но искам това яйце малко по-да го правим. Не знам, защо така лагно ударително. Ако не пускаха тези фуерверки, може би ще е по-добре. Така. Надявам се да съберем 100 сабскрайбъра, за да мога да пусна и лайвстрим. Да. Сега мисля да направя блокчета, обсидиан смисъл, обсидиан блокчета, с които да оградя и яйцето, защото защото не искам да ми балят яйцето. Те ще го... някой ще направи път, ще дойде и ще го щупи, а пък така като нямат кирка... Извинявам се, това беше попагала, не? Тъй като нямат такава, като нямат Diamond кирка и няма как да го чупят или трябва да го чупят половин час. А пък аз просто и време ще се върна, ще ги убия 3 часа. 3 часа ще имам да го чупят и това нещо, пък аз ще дойда и ще ги убия. Да имам насланение. Така. И така стана по-добре, като го оправям с обсидиан. Обаче много гадно пускат тези фуерверки така. И ми трогва подгретително. Мисля да си заправя вече... да си правя един брони. И това да го изчакам. Не, първо ще направя един брони. Или първо ще направя един нагръдник. А пък после ще... И после ще изчакам за това броното. Сега. Добре сме за сега. Имаме и диамант, имаме и злато. Пуснати сега всички. Останахме по-малко хора, които вече е по-добре. Обаче е така. Почвам да правя блокчета за яйцето. Между другото, някой вчера играхме с FireBG, с който ги размазахме. В смисъл, нямахме яйце, убихме едни до нас, убихме след това още двама, които бяха... убихме още едни и успяхме да спечелим така играта, само дето не го заснех, иначе беше много яко. Да. Може би ще оставя линк в описанието и за това. И за програмите, които използвам. Или ще видим. Ще видим. Сега нека да си изиграя играта, защото искам да остана малко от по-тези, които пече. Да остана на трети или поне... Не да умра веднага, това ми е идеята. Сега, мисля, че сме готови за сега и яйцето, оборудване е почти. Те мисля да направя някаква храна, защото нямам никаква. И я да видя колко диаманти имаме. О, този е Full Iron, който е много зле. Скоро ние ще сме, няма страшно. Имам 5, едва 5. Но сме видяли, че съм по-силен. И мисля, че иска да се направи път. А не, те ще отикаме до другия. И по-ще дойде, ще очисти мен и готово. Си изчисти работата. Затова нека да се правим вече айрон, да се правим айрон, защото... Така, не знам дали знаете, но най-важните неща, които като правите брони, в смисъл, като правите брони и като... Първите неща, които трябва да направите в тези брони, първите работи от броните, които трябва да направите, това първото нещо е нагръдника или честплейта.
след него е панталонките и вече след панталонките е каската и след каската са бутушите. В смисъл, ето вижте, това дава 6, това дава 5, това дава 1, пък това дава и то 1, ма ще видите айрон. В смисъл, как ги направя айрон, така. Има, между другото, правят много бъгове по този... правят много бъгове по CubeCraft. Аз между другото забравих да кажа, че играя в сървър CubeCraft. Това е най-лошото, на която може би ще сложа една снимка тук на екрана си. Видите, една снимка на CubeCraft. Виждате го къде е. Аз го видях къде е. Така. Явно иска да се направи много интересен, като минава отгоре. Обаче аз ще отида да го пресрещна от тук. Ще пробвам да го избутам, в смисъл аз го видях, че си направи път. Ти мръсна долу. Сега заслужаваш нещо. Заслужаваш нещо. Да ти щупя блочето по тебе, да ти щупя блочето. Пожелавам ти да паднеш. Съм по-добре. Окей. Това беше добро. Добре, че успях да го избутам след пак. Пак успях да го избутам, което е добре. Сега, искам... Вижте как ме е настрелял навсякъде. Но пак съм добре, смисъл. Добре, че опрех яйцето. Иначе то ще дойде, пак ще ми щупя яйцето. Нека почнем с броните, защото нищо не мога да направя в момента. Съм със супер зле с тези брони. Той беше между като мен, мисля, че нямаше бутушки. Защото бутушките не са много важни. По-важно е другото. Игра на 1.10. А пък всички знаем, че 1.9 и 1.10 си по-силна е брадвата. Което е много добре. Не е много добре. В смисъл. Но между другото осъзнах, че е доста трудно. В смисъл. Преди не знаех, че е толкова трудно така да се прави. Обаче сега като влезе версията и като осъзнах, че е толкова трудно и забравих нещо, което ми е доста важно. Не знам вие дали се усетихте, обаче забравих да направя ябълки. Сега. Ето пак дойде този. Аз пак го видях този. Много го видях. Защото отново е тук отгоре. Видяхме името пак. Но този път има отново лък. Който аз въобще не искам. И пак ще ме стреля. Мрази им луковете. Нека да ядем. Той се спусна към яйцето. Сега ще ми щупи яйцето, той е никъдърник. Той май вече го щупи. Да, щупи ми яйцето. Неграмотник. Не си добре. Такива ще ги сменяме. О, вижте го, какво тъпсо и заклеща тук. Сега спри с този лък, бе. Ах, ти идиот. Мисля сега хакера майка ти. Така. Мисля да тръгна този път към него, защото щом ще продължавате, тръгвам аз към него. И не знам как ги взимат тези лукови постоянно. Няма такъв кит. Ето го. Майка ти мръсна. Майка ти мръсна. Така, ето го. Умря. Идва още по-силен. Не, бе. То съм много бил вече. Да. Това беше всичко от мен. Ако ви харесал, може да го харесате. Се абонирайте за мен, да видите новото ми интро и аутро и да кажете дали ви харесват. Да.